Матчът на стадион Фатих Терим започна с домакински натиск, но шампионите на България организираха три последователни акции, като всяка една от тях завърши с точен изстрел по посока вратата на съперника. Стражът на домакините обаче беше на ниво, като ключови се оказаха намесите му след далечен изстрел на Жоао Пауло, а след това и при диагонален шут на Джоди Лукоки. В края на полувремето Елиана влезе в наказателното поле на Лудогорец, сблъска се с Сисиньо и поиска да бъде отсъдена дуспа, но главният съдия отхвърли претенциите му. През второто полувреме Истанбул Башак Шехир имаше възможност да поведе в резултата след груба грешка на Хорке Броун. Тогава в 62-та минута вратарят на разградчани подари топката на Мусоро. Бразилецът стреля, но Броун спаси. В ответната атака Лукоки изведе Жоао Пауло сам срещу вратаря. Бразилецът излезе срещу стражът на домакините, но шутира изключително неточно. Така орлите от Разград си поделиха точките с турския си съперник. В другия матч от групата Брага поднесе изненадата, побеждавайки Хофенхайм с 2-1 като гост и оглави класирането. Следващия матч на Лудогорец от Лига Европа е на 28 септември, когато отборът приема Хофенхайм.